Може да е брана? Не, скорпите. Ама ме завре в това, затова. Назад е на буклука. Отвори уста. Не, брат. Врана е. Врана. Минава покрай врана. Той ме завре в камъните. Оу! Само красиви! Това е голем. Само красиви! Да не ти отвори карабин. Вижки зъркано. Огромно. И рязко спря. Айде! Фанахме първата риба с двата инфлуенсъра Митака Фишинг и Светли Кетч. Така, Тренда Фишинг им показва отново как се ловят риби. Първа риба е вече факт. Така че останете до края, ще ви пусна и още едни кадри, които са от друг ден, обаче там Светло ме смазва. Така че приятно гледане. Айде и втория. И втория вече е факт. Това лансетик, слагате го. Между това ми е един от любимите цветове. Заби ме. Добре, не ме е забил. Тук има едни скали пред мен. И много ме такова. Оп, още един. Вижте буквално къде го взимат лансетика. Направо го взимат гърлото. Смазват го и в гърлото. Гледайте за какво става на въпрос. Ето има много хубаво скорпиче. Много ги обича тези лансетици. Тук трябва да затегам аванса, защото тук буквално пред мене има едни скали и тези скорпиди като ме изтрескат там и няма вадене. Трябва да се къса. Опа! Малък. Ама пак е риба. Трябва да си по-бърз тук, защото сега като ме изтреска в скалата и отива на кино, его. Добре, това път се измъкнах. Rock and Force има достатъчно пауър. Будна ме мърляка. Ето и да видим сега дали ще е отровна рибата, как ме изчатка. Това между другото за първи път ме бодва скорпит. Още един. Тук трябва макс аванс. И колко можеш по-бързо, защото минава. Пак ли те претрива? Нема, дигай въйцата, брат, не става. Мене за малко всички скорпиди да ме претриват. Че не искам пак да ме буде мършича. Тук пред мен ме забива, брат, и става много кофти. Как ме забива, брато? Рокина как се гъна из тея скали. Трябва да си много бърз тук, пак. Добре, този път ми скина. Не, откача се. Мисля, че ми претри. Скина! Видим да ще го изкараме. Да ще го изкараме. Добре, че е Рокина. Да ги вади като... Лансетика ги бере яко. Яко бране. Лансетици. Истина, так, да знаеш, колко можеш върти. Риба ли е въобще? Сигурно е риба. Айде, и Митака записа. Дай. Не бе. Митака Фишинг. И той ги действа. Тега какъв красив е. Виж какъв красив е. Бати червена. Не бе, казах ли ти лансетика, че като го сложиш по-става? Да. Сила. Пичове, за да видите повече риби, ще ви комбинирам това видео с още един мой риболов. Аз и Светло фанахме на отвес между скалите, много хубави скорпиди, даже той изтряска някакво голяме попче, така че и тях ще видите в това видео. Останете до края и пожелайте успех. Тук с Митака. То правя две снимки, котото и той
Дома или? Lansetic Power. Ето го. Видим да ще го изкараме. Да ще го изкараме. Опа! Моя е по-дребен. Моя е по-дребен. Трябва да вали колко. Добле. Че ще ме думне. Още един. Още един. Още един. Само да видим да ще го изкараме. Вънка, ама са по-дребни нещо. Ама пак е риба, батко. Удари ми много. Удари ли? Да. Толкова път усетих. Тряска направо. Ми вибрира бръчката, май, честно. Тока му фана, така удари. Нали? Това ми е сигурно от как му бъдете скърпили първия удар, така да го усета яко. Като хората. Да. Много яко ми натреси, май. Оу, то хубав скорпит. Дано не ме забие. Ау, това е много хубав скорпит. Моля се, не ме забивай. Много хубав скорпит. Много хубав. Май се отвори устата, докато го валя. Не от най-хубавите, ама червен. Как си трее. Красива работа. И лансетика вътре. Буквално си го взимат вътре. Ейте за какво стана въпрос. Красота. То фана. За лека нощ фана. Ама е малък, аз какви ги лова. Той си мечтае за такива. Малък е. Браво. Я дай да го видим на какво. Мале. Я. Брато ти, мале. Виж колко е дебел. Мобу. От зверилник, Това е пълен с хайвер, брато. Пълен е. Тръгва да го фърля даже. Фърляй го бърже, да не го фърли тук. Добре, маняци, това беше от мене. Показах на момчетата как се лови риба. Намерих им местата, фанах си и те по една риба. Его е митака, его е светло. И това е. Сега ще фана още някой, ама спирам камерите, защото от 10 минути нямам риба. Бат, скорпира. Ти бягаш. Тут вез, брато. Гледай за какво става на въпрос. На какво? Я да влезе. На тайна. На тайната? Зеления пенташот. Зеления пенташот няма да няма. Чакай. Ви от отвес. Айде. Така. Ето го и първият. Първият от малкото, точно така. Не дай така да такова. Така. Трес, щях да си спусна въдицата. И Коцака Тренда Фишинг се записа с първия. Още светло, още не е ударил нито един. Коцака вече е на трети. Кой е майстора? Опа! Пак бела! Патицера, брато! Я да ви! Мама! Пак пенташат! Си едно фърляш камера. Опа! Още един! Моя е по-дребен. Аз ги лова по-малки. Обаче пак на пенташада. Си ги мам. Пак на пенташат. От така го е забил, че е направо. Не, още едно малко. Не е като на светли бабачите. Аз закачи там, къде и аз закачих отде, знаеш? Не, това отвънка. Его. Бати красотата, брато. Бати красотата. Виж какъв голям зъркел има. Да. Не, само нема тук е по-горе. Има! Брато, че се ли гави го е?
Удари ме. Не. Изтървахме го. Не. Ти го взе. Ей, тия лови си малко малки. Не, то даже не е малък, моите са малки. Опа. То пак ни прави препарейшни. Бати попчето, бати. Я го покажи. На какво? На пенташада. Бати. Звера. И опръскаме целя. Ево лата. Се дребни, бе, брато. Се дребни, бе, брато. То са уеняни при мене. Да, бе, да. Дали, бе? Опа! Ай, още на пенташада. Направо го и гълта целя. Направо целя си го гълтат пенташад двойката. Ай го изкопичето. Ай. Па. Брат, това пак е попче. Пак е попче. Бах ти! Гледай какво стана въпрос. Попче след попче си ги жене светло. Чакай да ви. На пенташачето. Оп, поредния. Нещо падна. Поредният. Какво поредния? Втория? Не, втория, поредния е. Поредният скорпит на пенташат. Скорпит. Правим силикона. Тайгъра пак си жене скорпири. Отиде. Как ги вадиш ти? Нещо правиш с влакното, ама какво правиш? Ай, откачи го, ай. Ай, че не съм барал скорпири. Отъркай си го, отъркай си го. Айде, светло още един. Сето палки. Доле! Сето палки. Браво. Не са виждали хайвер на скорпит. На скорпит. Брато, светлината ти е много лоша. Отвратителна работа, виждам. Его. Опа, на мансетиче. На мансетика. Светло, то е хубав. Его и аз още един. Добре. Гледай моя кафе, гледай какво е кафе, дай бе. Бу. Има разлика. То се не види много. Какво се не види? Моти. Всичко, да. Без след това, ако Прецаках се и реших да избързам и си взех баница преди 3 седмици. И сега ще ям дюнер. Мерси, коце.